Значи, днес ще се бием с Иван и Гого. И ще играем матч. И след това матч. И давай. Това е първият гол. 1-0 за Георги. Шут. Гол. 1-1. 1-1. Давай. Гол. 2-1. Давай. Гол. 2-2. Сега е финалния гол. Кой ще победи? Ще има гол. И гол. Победа. Давайте. Започваме матч. Почваме матч. Ще играем до 3. И давай. Гол. 1-0. Гол. 1-1. Ще има гол. Ванка, давай. Гол беше, но другото на банката кракоя се ударил. Тъч. Гол! 2-1. Кой? Ако Георги се вкара, печели. Тъч! Еми, аз тук не мога да видя, не. Еми, как бе да видя? Тук е докато ми пръсти. Лаза сейф. Виж, има гол. Айде, гол! Един гол не можеш. Той го фаща. И гол! Победа!